Главният прокурор Иван Гешев отказа да подаде оставка. Може би очаквате това, което ще кажа. Това е моята оставка. А това е хемикалката. Какво каза обвинител номер едно в първото си изявление след поисканото му отстраняване? Километрични задръствания в посока София край Владая заради ремонти. Ердоган и опонента му Кылычдароглу отиват на балотаж на президентските избори в Турция. Здравейте! Започват обедните новини на BTV. Аз съм Ивайло Везенков. Главният прокурор Иван Гешев с първо изявление след поисканото му отстраняване. Той скъса публично оставката си и каза, че ще довърши мандата си. Всичко по темата сега от репортерите на BTV. Започваме с Камна Рачева и реакцията на обвинител номер едно. Здравей! Добър ден от съдебната палата. Точно така, точно в 11 часа Иван Гешев показа оставката си, след което бавно я скъса и я хвърли на пода на съдебната зала. В едночасовото си изявление и анализ на събитията от последната седмица, Иван Гешев даде и конкретни примери, че зад тази атака срещу него стои, цитирам, лицето Бойко Методиев Борисов. Според Иван Гешев, един от изпълнителите на атаките срещу него е заместника му и Борислав Сарафов, който е оказвал натиск върху някой от колегите в прокуратурата. На финала Иван Гешев се определи като българин и мъж и каза, че ще изкара до края своя 7-годишен мандат, защото, цитирам, е необходимо да бъде изметен политическият буклук. Очаквано, Гешев не отговори на нито един журналистически въпрос. Подробностите. Дни след като стана ясно, че една от основните задачи на кандидатът за премиер Мария Габриел ще е да поиска отстраняването на главния прокурор Иван Гешев, той даде първото си изявление. Сега може би очаквате това, което ще кажа. Това е моята оставка. Това е хемикалката. Вчера, пристигайки от Съединените американски щати, бях поканен в 10 часа, до 10 часа, да си подам оставката. Беше споменато моето семейство и че това, ако не го направя, някой ще натисне цитат копчето Enter с някакви неща. С някакви видеоклипове. Няма да кажа от кой. Кой? Не знам. Беше неподписано и мога да предполагам, когато се убеда от кой е и съм сигурен, и дали е приближен до някоя политическа партия, примерно ГЕРБ или някоя друга, ще ви уведома. По думите на Гешев всичко е започнало преди месеци. Тогава получих предложение за завуалирано. Казах, че от Бойко Борисов. Да стана посланник или в Израел, или в Турция, а евентуално да имам политическа кариера, може би в неговата партия. Но явно тогава е почнала организацията на всичко това, което виждаме. След това всички знаете за опита за атентат срещу мен. Това беше шок за мен. Аз смятам, че това е целенасочен опит да бъда убит. След атентата той не е знаел за мнението на неговия заместник Борислав Сарафов. Видях след това едно становище в БТА на моя заместник Борислав Боби Сарафов. Лицето Борислав Боби Сарафов. Обадих му се. И той каза, че го е много срам, обаче няма какво да направи.
Не е знал и, че Сарафов ще поиска оставката на заместник директора на Националното следствие Ясен Тодоров. Научило го е след като предложението е било внесено във Висшия съдебен съвет, а през последните дни Гешев е получил и съобщение от прокурор, чието име не назова. Който ми написа: "Здравей, Иван. Не знам дали знаеш, но господин Сарафов е казал на Еди Кой си, той ми каза, че трябва да прекрата делото Барселона Гейт до петък, миналия петък." Казах: "Не съм запознат." На финала Гешев отново уточни: "Ще довърша мандата си, независимо от всичко това, което описах. Прокуратурата е единна и ще продължи да бъде единна. Е, винаги има едно плъхче и няколко мишки. Гордея се, че съм българин. Бог с нами и да живее малко от майка България." Иван Гешев каза още, че вече е поканил заместника си Сарафов да подаде оставка. А ако това не се случи, той лично ще я внесе утре в Висшия съдебен съвет. Тоест ще внесе утре искане за освобождаването му в Висшия съдебен съвет. Само искам да ви напомня, че тази седмица кадровиците ще трябва да се занимават с още едно искане на шестимата висши магистрати за освобождаването на Иван Гешев. Това е за сега от тук. Кана Рачева, благодаря. А сега към политическите реакции, които събра Теодора Анчева. Здравей! Здравейте! В Народното събрание лидера на ГЕРБ Бойко Борисов отрече всички обвинения и твърдения, че се е намесвал в съдебната власт, така че да бъде отстранен главния прокурор Иван Гешев. Бойко Борисов каза, че не е изпращал никакви бележки, нито пък е предлагал посланнически пост на Иван Гешев. Коментар направи и лидера на ДПС Мустафа Карадая. Той, за разлика от Бойко Борисов, каза, че не е имал възможност да чуе изявлението на Иван Гешев и че позицията на ДПС винаги е била принципна по отношение на реформата в съдебната власт, а акта на подаването на оставката е личен. Коментар направи по изказването на Иван Гешев и вътрешния министър. Чуйте още от думите им. "Само аз съм виновен, това разбрах. Като какъв и в каква позиция ще предложа посланнически пост? Нито съм говорил, нито на прокурор съм се обадил, който и да било, освен на него, когато стана тата да му изразя съчувствие, загриженост. А да наречеш избраниците на народа политически буклук, също не е коректно. Компетентният орган е Висшия съдебен съвет, а Народното събрание има до толкова влияние, доколкото определя от една страна правилата, законите, и от другата страна избира част от Висшия съдебен съвет, но до толкова." Аз отдавна апелирам към прокуратурата да се събуди и да направи това, което може в рамките на своите правомощия, т.е. да върне чувството за справедливост на хората. 100 пъти сме коментирали делата, които стоят на трупчета, 100 пъти сме коментирали спрени, прекратени производства. Какво трябваше да се случи, за да се провидят неща, които стават години наред вече? Търсим коментарите на БСП, Продължаваме промяната, Възраждане и Има такъв народ по атаката, която главният прокурор предприе срещу политическите партии. Теодора Анчева, благодаря. Оставаме в парламента и с поглед към разговорите за кабинет. Преди връчването на първия мандат, този следобед, Ванина Неткова следи тази тема. Здравей, Ванина! Здравейте! Часове преди да получат официално първия шанс да направят правителство, от ГЕРБ СДС попитаха първо БСП, а след това и ДПС, дали ще получат подкрепата им за експертно правителство, което да управлява една година страната и да има ясни и точни приоритети. И от двете партии не чуха ясен и категоричен отговор, защото социалистите ще се съберат днес на изпълнително бюро, утре на Национален съвет, за да вземат решението си. А от ДПС призоваха
няколко пъти и да се върви стъпка по стъпка. Въпреки това намериха допирни точки и БСП с ГЕРБ, и ДПС с ГЕРБ, намериха обаче и различия. Според Движението за права и свободи, Мария Габриел е добър кандидат за министър-председател и цитирам, като цяло правителството трябва да бъде брюкселско. Какво още си казаха на лидерските срещи тук в сградата на Съединението? Нека да чуем. С директен въпрос да или не от ГЕРБ СДС седнаха да разговарят с БСП. Дали бихте подкрепили такова експертно правителство? Решението за това дали да подкрепим или участваме в национално правителство, не правителство на ГЕРБ, не коалиция с ГЕРБ, ще бъде взето от нашите членове. Така че днес не можете да получите окончателен отговор. Двете партии са съгласни, че страната ни трябва да има редовна власт, да влезе в Шенген и да има приет бюджет. От БСП обаче очертаха различията. И може би най-горещия въпрос. Доставянето на оръжие за Украина. Трябва да се мисли по този въпрос, защото ние няма да отстъпим от това. Но ако партиите подкрепим общо правителство, национално и надпартийно, и това правителство реши да изнася оръжие за Украина, хипотетично разсъждавам, ако ние сме подкрепили такова правителство, смятайте, че на секундата се оттегля. След предупреждението БСП оставиха въпроса за подкрепа с отворен отговор. И на масата за разговори седнаха от ДПС. Заставам пред вас, предлагайки да помислим за експертно правителство и с ясно очертан мандат. С ясен мандат за нас означава ясно поети ангажименти, които да се следват във времето. Последната партия на масата за разговори днес е Има такъв народ. ГЕРБ СДС, ДПС и БСП са категорични, че до този момент не са разговаряли за министерски постове. А какъв ще е отговорът за подкрепа на Има такъв народ, ще разберем след минути. Валина Неткова, преди връчването на първия мандат, благодаря. И сега реакцията на Продължаваме промяната в предаването от тази сутрин. Академик Николай Денков коментира предложението на ГЕРБ СДС за отстраняването на Гешев с думите, цитирам, не е ясно дали това е театър, който да послужи за алиби. За първи път вчера след обед чухме, че всъщност за това става дума. Така че добре беше да се чуе до вчера след обед. Единственото, което знаехме, кой е номинирания за министър-председател. Така че, както казахме, нормално е да се съберем, да обсъдим има ли нещо ново, което да изисква да променим нашето отношение. И още теми от деня. Километрични задръствания в посока София край Владая заради укрепването на свлачище. Над 40 минути отнема на шофьорите да преминат между Владая и Княжево заради двата ремонта в района. От пътната агенция съобщиха, че по план дейностите ще продължат 6 месеца. Шофьорите могат да използват обходните маршрути. Може да се срещнем с Столична община, за да говорим за някакви маршрути, които могат да облегчат трафика. Да не е само по цар Борис III. Алтернативите са да използват обиколни маршрути. Първия, който мога да кажа, това е по автомагистрала Струма и оттам вече да влезат в София. Другия вариант е специално за перничани. Това е пътя Перник, голямо, мало, Бучино, Суходол. Дни преди началото на летния сезон в Созопол беше открит филиал на спешната помощ. Има ли достатъчно спешни екипи, които да обслужват Черноморието? Ще ни каже сега Лора Стамати. Здравей! Здравей! Во строителството на спешния център в Созопол отне няколко години. До сега парамедиците се помещаваха в един кабинет в сградата на общината, което беше предизвикателство и за минаването на линейките. Тук мястото е доста по-удобно, близо до градския стадион. На 24 май ще бъде открит филиал на спешната помощ и в Приморско, а край тях ще бъдат обособени места и за кацане на въздушните линейки. Що се отнася до спешните медици, нека момента няма достатъчно. Работещите тук споделиха, че на смяна има само един мобилен екип и един дежурен фелчер, а една линейка е крайно недостатъчна. Здравният министър обаче успокои, че до началото на лятото ще бъдат командировани допълнителни екипи, като те ще бъдат взаимно заменяеми. Така, например, ако в Царево се случи повече от един инцидент в един и същи момент, да реагират от Созопол, вижте още. С меморандума, който подписахме, освен екипите, които са подсигурени за тези центрове,
болница Пирогов и Министерство на здравеопазването подсигурява и допълнително екипи от лекари, когато има нужда през летния сезон. За докомплектоване. И най-вероятно ще бъдат на командировки, да. Като финансово ще бъдат подсигурени от Министерство на здравеопазването и от Министерство на туризма, самите екипи, организацията ще осъществява Пирогов. Ролята на Пирогов е това. Да съкратим пътя на нуждаещите се пациенти от мястото на инцидента до една високо квалифицирана помощ, която може да получат от специалистите на Пирогов. С този център и с тези подобни на Южното Черноморие, които до сега бяха дефицит, ние точно това правим. От света Турция на балотаж на президентските избори, след като нито един от двамата основни претенденти не успя да спечели над 50% от подадените вчера гласове. Иван Георгиев сега с детайлите по тази тема. Здравей! Здравей, Иво! Надявам се, че ме чувате, колеги, защото аз трудно ви чувам в този момент. Първо, категорично не се сбъднаха прогнозите за преднина или дори победа на кандидата на опозицията Кемал Кылычдаргу. И второ, противно на всички очаквания, погледите на всички в Турция в деня след вота не са вперени в първите двама кандидати по резултат, а към третия сега ще обясним защо. Ето и резултатите. Реджеп Тайип Ердоган получава 49,42% от гласовете на турците, т.е. не му достига част от процента, за да получи победа още на първия тур. Вторият по резултат Кемал Кылычдаргу е с близо 45%. Третият, крайно десен кандидат Синан Оган получава 5,2% от гласовете на турските избиратели. И сега големият въпрос за страната е кого ще подкрепи Оган на втория тур, защото се очаква, че именно неговите избиратели ще изберат следващия президент на Република Турция. А иначе, двамата първи по резултати се обърнаха към своите избиратели още преди да бъдат обявени окончателните резултати. Нека чуем част от тях. Към момента ние печелим Народното събрание. Коалицията ни доминира в почти всички райони, така че не се съмнявам, че нацията, дала мнозинство в парламента на нашия алианс, ще предпочете стабилността и при президентския вот. Управляващата партия се опитва да блокира изборната система, като внася възражения срещу резултатите в секциите, в които нашите гласове са значително повече. Има секции, където резултатите са оспорени 11 пъти. Призовавам ви, не блокирайте волята на турския народ. Да, вече чуваш ли? Вчера не бива да забравяме, че турците гласуваха и за състав на парламент. Ето и резултатите. Партията на справедливостта и развитието на президента Реджеп Тайип Ердоган получава над 35% от гласовете на избирателите. Не им достигат за мнозинство в 600 местния турски парламент. Втора е Републиканската народна партия с нас 25%. Трети са коалиционните партньори на Реджеп Тайип Ердоган, партията на националистическото действие с 10%. Техните 50 места обаче осигуряват мнозинство на Ердоган в следващия турски парламент. Партията на доброто е четвърта с 9,75% и зелената лява партия с 8,8% от гласовете на турските избиратели. Поради една специфика на местната избирателна система и разпределението на гласовете по районите получават повече места в следващия турски парламент от предишните от тях по резултат. След референдум, припомня, преди 5 години Турция стана президентска република, така че в страната няма пост министър-председател. Управляващата коалиция или управляващата партия на нейно чело застава президента, така че борбата за най-високото място в турската политическа система се отлага за след 2 седмици, когато на 28-ми ще се проведе втория тур от президентските избори. Благодаря, Ивана. Иван Георгиев за изборите в Турция. Сега отново се връщаме от нас. Мечка беше засечена посред бял ден във вилната зона на Габрово. Животното е виждано там още преди месец, но вече е забелязано и в близост до града. Марияна Трифонова разказва. Какво па е дядо? Какво е моето биченци? Савчо Шишев е мъжът заснел с телефона си срещата му с мечето във вилна зона Янкула. Гладничко е, гладно е. Няма нищо по... Из Балкана по кръв нищо няма. Търси коренчета, си беше намерил оня път, едно голямо коренче с хрус.
Животното се разхожда спокойно и в светлата част на деня. Забелязано е да се къпе в коритото на край път на чешма, а почти всеки ден прави опити да стигне до пчелните кошери в района. Е там, къде е смачкала мрежата, и обаче пастира този път си свършил работата. През пролетно-летния сезон вилната зона е постоянно населена. Хората са притеснени. Не е нормално животно, което е нощно по принцип, да се разхожда в светлата част на денонощието. Хора, които постоянно пребивават тук, са го засичали в 10, в 12, в 3 след обяд, в 4. Всеки се притеснява. Независимо, че не от тези големите мечи, където се казват, малко мече някъде на 2-3 години сигурно. От Държавното горско стопанство на Габрово казаха, че популацията на мечки се е увеличила. Последните 10-15 дни има около 10 подобни случая в села и квартали на град Габрово. След намесата на екипа ни от общината се ангажираха да съберат отговорните институции на дискусия, за да търсят решение на проблема. За BTV новините от Габрово, Мариана Трифонова. Така се разделяме. Още новини може да откриете на bitvinovinite.bg и в следващите емисии. Приятен ден!